Ето сега, например, аз те виждам тебе за първи път и съм си направо влюбен в теб. Ами... Да, какво би казал днешните поколения? Какво би им дал като послание? Не омеквайте. Аз нося отговорност пред студентите. О, българското висше образование, спорт има. Винаги има признание. Един човек от курс може да е, двама, но достатъчно е да те зареди. Достатъчно е да получиш една коледна картичка. В спортната зала има млади специалисти, които опитват се да направят нещо за спорта. И ако го няма метала, утре ги изпускаме. Отиват в друг сектор. Който не е минал през пъкъла, тежката работа през улицата, трудно ще се пришуби. Което помагаш на време? Кое помагаш? Не, бе, ти ще кажеш сега. Ти ще кажеш сега. Какво бата не ми задай въпроси тук по Тикс. Ма ние сме за това да ни задава въпроси. Тук сме дошли. Много се радвам, че не сме заедно. Искам да поздравя двама уникални хора, двама страхотни човека, които са преподаватели, учители, обучители, ментори на много хора, на много поколения. Искам първо... Аз се покланям на такива хора като вас. О, сега ни поставяш в удобно положение с този жест. Абе, аз си изпотих, бе. Гледай какви работи го прави. Ние сме си близки хора. На такива хора като вас. По етикет и протокол знам, че трябва да се представи този човек, който е по значимост. Така поне, който спомням. Но тук сме в приятелски разговор. Така че първо на дамата, доцент Елена Симеонова, главен секретар по акредитация в УНИСС, ръководител на катедра политология и политически науки, икономически науки. Бате Коце, дългогодишен наставник и треньор на Левски. Последните години на 90-те години беше в ЦСКА, оттам се познаваме. Той е преподавател по брутални науки, така да ги наречеме. Верно е това. Здравейте. Здравейте. Хора като вас заслужават най-големите привилегии в едно общество, а често се случва да бъдат недооценявани и в морален, и в физически аспект. В морален аспект, че няма нужното уважение към такива хора, и физически аспект, че в днешно време хората са принудени да мислят за своите битовизми. И винаги съм се питал, това е въпрос към двамата, откъде намирате, черпите сили да мотивирате, обучавате и напътствате хората изобщо? Дамата да почне първо. Добре, за мен при представянето достатъчно щеше да бъде само преподавател, защото това е битността, в която аз се чувствам най-добре. Откъде намирам сили? Ами от младите хора, с които работя. Нали на ти си говорим. Каза, че ни липсва признание. Тук също бих абонирала, защото винаги има признание. Един човек от курс може да е, двама, но достатъчно е да те зареди, достатъчно е да получиш една коледна картичка, достатъчно е да получиш един СМС, достатъчно са понякога едни ръкопляскания в аудитория и ти си зареден за напред. Аз обичам много работата си. И самата работа ме зарежда дори в ситуации, когато съм изключително изтощена. Ето вчера с магистри имахме почти до 9 часа. Но когато аудиторията е жива, когато има искащи хора, които искат да знаят, питащи хора, това е заряда за един преподавател. Аз в основното образование и в висшето образование не съм видял никъде преподавател, учителка, която да си пее урока, като го казваха, да си пее урока, буквално да изпее от до, а винаги са обръщали внимание на всички ученици, студенти, буквално се раздават. Лично аз съм спортувал в 2 силови спорта и треньорите, за разлика от учителите, сега може би някой ще види след това, аз много се уважавам и треньорът по борба, и треньорът по бокс от днешно време, които се раздават и са още в залите, но винаги в спортните зали те са давали предимство на най-добрите и са казвали, времето за подготовка е ограничено, трябва да бутаме най-добрите. Другите сами да догонват. Това е единственият треньор, който не е делял единственият треньор от двата спорта, добрите от по-добрите. Той се е раздавал на всички. Мотивираше ги и намираше начин да вдигне духа на всеки един, буквално всеки един. Аз съм бил над 30 години, когато тренира в ЦСКА, в съзнателна възраст, не съм бил в юношеска, бях там по моя воля, по мое желание и освен, че тренирах, учих. И бате, който винаги ми е било интересно как го правиш от това. Освен дарбата, как намираше сили? Къде намираш? Аз
Значи, ако взема да говоря за това трябва, значи, целият живот да си го събера така в шепите и да го сипа тук. В образ. Да, бе, честно. Аз ги обичам. Аз обичам хората, знаеш. Това е разковничето. Вчера ми дойде една при преподаването. Аз обичам да обичаш хората. Да, бе, знаеш какво нещо? Даже и по някой път ненавиждам някои изяви такива, са ясно. Ама след няколко часа или на другия ден, аз вече тази омраза изчезнала. А пък тебе, като те видех, че дойде в залата един такъв непохватен, аз си спомням, един такъв голем непохватен човек и каза, може да тренирам тук. Моля бе, се обличи се, какво чакаш? Така нека си почна преди 20 години. Повече. Аз, между другото, 20 години ме няма в България. И преди малко, майче, с тебе споделих, че... И с кой споделих? Майче, тук с хората около нас. Когато видях, че вече не видях децата, момчетата в залата като личности, а ги видях като група хора, тогава разбрах, съм изчерпан. Бех на 60 години, като заминах. Това са хора, това не са тухли или турби цимент. Това са хора. Довел го е баща му, дошло е детето само и аз ги гледах като група. Тогава разбрах, че съм изчерпан. Не става вече от мене теньор. А ги обичах много всичките. И сега ги виждам. Те са по на 50 години и колко тебе са. Ти го помниш Рипчев от Русе. Той ми пише непрекъснато. Имаме... Това ми е радостта. Това ми е радостта. Аз това идвам в България понякога. Заради момчетата. Нито един роднина нямам. Всички умрех. До един умрех. Така е. Тъй като минат годините, не е за смеха. Аз идвам заради момчетата. Честна дума. И съм с тях всеки ден. Да. Подаде. Много хубав критерий. Когато започнеш да виждаш хората като група, замислих се, че това важи и всъщност и при нас в образованието. Това ми е интересно. По същия начин. Ето вчера обяснявах на първокурсниците, че групите от студенти са също като хората. Нали? Срещаш един човек и за части от секундата се получава контакта и има или едно априорно привличане, харесване, или има някаква стена, която ти пречи да се доближиш, или пък самия ти несъзнателно се дистанцираш. И вчера за втори път видях нашите първокурсници, политолози, и много ме грабна групата и ме обясних, че и групите са като хората. Или се получава спойката, контакта между преподавател и група. Да, имаш хилядите... Всъщност не са хиляди, защото аудиторията все пак е ограничена. 36 човека бяха към всеки, но ги усещаш точно като индивиди и като личности. Същото съм се замисляла и за по-големи аудитории. Примерно преди нашата катедра водеше общообразователен курс по политология пред големи потоци от по 200-300 човека. И въпреки, че аудиторията е голяма, усещайки енергетиката и ти веднага фиксираш в рамките на тая аудитория най-будните, така мотивираните. И по отношение за това с кого да работиш, дали с най-изявените или с всички, поне моя стремеж е бил да активирам колкото се може повече хора в залата. Дори много често директно или индиректно водя спорове за това какво е интерактивността в обучението. Защото в момента много се набляга. Интерактивни методи за обучение, дигитализация и така нататък. За мен интерактивността е начина, по който преподавателя общува с студентите или пък треньора с хората, които тренира. Останалите технологични средства, PowerPoint презентации, интерактивни дъски, това са опорни точки, за да фиксираш вниманието. Но те не са главното. Ти си главния. От теб зависи интерактивността. Да накараш аудиторията да заработи. И сега има и вече така чисто и практически и теоретични установени неща. В една аудитория винаги има едно ядро, най-активното, можещото винаги има някаква периферия. Моят стремеж е тая периферия да е колкото се може по-малка. Това, за което ти говори.
И това за което ти говори. На всички да се обърне 100% внимание. И имам навика, примерно, като ти виждаш, аз като ги погледна, знам кой ме слуша активно, кой ме слуша, за да демонстрира, че слуша, но мислено е някъде другаде, кой се е разсеял. И винаги търся най-отдалечения, най-разсеяния в момента и как го връщам го с някакъв въпрос, с някаква задачка. Просто да го накарам да се върне. Да кажа, аз съм тук сега, аз съм тук заради теб, аз съм тук за да ти дам. Само, че не мога на сила. Ако ти не поискаш да вземеш, няма как да ти го дам. Въпросът ми беше конкретно вие самите. Как намирате мотивация, как се презареждате, каква е енергия всеки ден, защото един човек, ако е или двама доволни, бате Коце преди малко каза, аз изчерпах тогава, когато видях, че имаше някаква вече такава, нямаш толкова голям интерес, хората не бяха толкова активни, особено в спорта, но ние всички сме живели преди старото време, да го наречем, старата генерация, и знаем, че живота беше доста по-труден. Сега стандартът, не можем да кажем, че е доста по-висок. Защо хората в днешно време, това ми е като въпрос, като хора, като специалисти, защо качеството на живота се повиши, а човека сякаш стана, да не го казвам направо, по-некачествен? Не мога да преценя. Няма еднозначен отговор. Този въпрос може да се отговори по много начини. По много начини. Който не е минал през, аз му викам, който не е минал през пъкъла, как се казва, през тежката работа, през улицата, трудно ще се присъби. Сега аз знам как сме живяли едно време. Аз съм раждан точно след време на войната. Помня още американските помощи в училище, къде ни даваха канче с млеко и от прах, и кифла. И знам през какво минаха моите колеги. Сега да ви кажа, знам моите съученици през какво минаха. Трудно беше и може би това оформило по един начин тези хора. Някои по-инатли станаха, пробиха. Познавам и доктори, инженери, Бог да ги прости, от улицата. Ние сме от улицата, бе. Възниква ми въпроса, бедността. Като те слушам, бате Коце, бедността, какво поражда? Поражда желание за справедливост или желание за обогатяване? Не, самоусъвършенстване и самоизграждане. Тук много ми трудно. Аз исках да се... Тая беднотия исках да излеза нагоре, затова станах и боксер на 13 години и почнах. От това да победиш, да мръднеш малко, да излезеш от калата. Може и това да не е. Много труден този въпрос. Аз този въпрос мога да го развия, а трябва с писалка и хартия пред себе си. Сега тогава пак си изпотих. Ти днес като да ме кара да се потим, човек. Така, слушам те и се радвам и знам... Много аспектен е този въпрос. Зависи как ще подходим. Дори ако ако тръгнем оттам, как мерим това качество? И по-качествен ли е живот или пък за качеството за хората? Отново връщам към това бедността, към какво е мотиватор. Сега дали бедността е, да го кажем в по-широк план, трудните условия. Ето вчера... Да. Пак ще препратя към нашите първокурсници. Аз обичам да ги опознавам студентите. Предимството на специалност политология е, че тя е по-бутикова и хората са все пак по-обозрим, брой, не са потоците от по 200 човека. Аз ги карам всеки да ми се представи. Имам си една схема на представяне, кой съм аз, защо съм тук, на къде отивам. И вчера първа се престраши една девойка, която изключително ме впечатли с рядко се случва от раз спокойствието, обиграността за това да говориш пред публика, диспозицията на тялото, обикновено ръцете винаги пречат. Тя за нула време формира много структуриран отговор на тези въпроси и в основата беше: работя от 13 годишна, сама се изграждам, сама се самоусъвършенствам, сама избрах да уча това. 2 години събирах пари, за да запиша точно тази специалност тук и моето сърце просто щеше да изскочи пример. Пред... Чудесен пример. Да прелее. Ето, значи, това е заряд. Това е човек, който знае какво иска. Тя е заряд и каза и още нещо. За напред на въпроса къде отивам, каза с какво иска да се занимава.
Тя иска да се насочи в сфера, в която да пали други хора, да ги мотивира, да се замислят какво искат да правят със себе си, с живота, как да подобрят средата, в която живеят. За да се подобри средата, трябва да се подобрят хората. А и другото разковниче е любовта, да обичаш хората. Обичаш хората и почваш да си обичаш и занаята и всичко. Честна дума. Това е основното. Аз не ги обичам тия деца, аз няма влезна в залата, бе. Какво да ги правя? Какво ще ги правя там? Ги лъжа. И друг противоположен пример ще дам. Имахме един студент, който с така трудно детство, израснал в приемни семейства. Да. Много интелигентно момче. Но да кажем, че в резултат на трудното израстване и на самоусъвършенстването, значи това е човек, който беше казал, че той чете по минимум 200 страници на ден. Значи той чете тонове книги и беше изчел, но да кажем, че чисто поведенчески беше провокативен. Значи влезе в конфликт с много колеги. Включително се стигна до това да бъде подаден доклад срещу него за това, че пречи на колегията и на колеги, с студентите си и на колегите да си свършат работа. Така с ръководството намерихме подход просто да поговорим с него. Първи път отказа разговор, втори път дойде, погледа, до третия път дойде. Високомерен е бил сигурно. И разговора се случи. И той ме впечатли с нещото, което каза. Аз му казвам, ето ти разбираш какво правиш, ти го правиш съзнателност. Тоест, тези провокации са съзнателни. И той каза, да, аз проучвах предварително всеки преподавател. Искам да знам къде му е слабото място и да пробвам прага му на търпимост. С конкретния преподавател, с който се беше случило, той има второ висше образование юридическо и той просто го беше провокирал. Но след този разговор, да кажем, че умекна, ангажирал го. Викам, добре, дай да свършиш нещо за катедрата. Ти разбираш от технологии, това те влече. Търсиш подход. Да, ти в отговор, като започна и хвърли в същото изречение, хвърли въпрос. Какво е мерилото? На времето, поне като учихме, поставям беше, това се акцентираше, човекът, нали? Самият човек, какво е неговото развитие. Да. Така че в днешно време, ако мерилото е, че тогава един човек е бил по-здрав, по-щастлив и с по-добра ценностна система, може да се каже, тогава може да правим съпоставка тогава стандарта на живота човек какъв е бил и сега самият човек какъв е в днешно време. Били сме по света. Ти бате коца си в Америка 20 години. Да. Аз също бях няколко пъти в Америка, също си била в Америка. На времето всички си признаваме, че беше лелейна мечтата за Америка, да я видим какво представлява. И виждаме, че хората там, масовите хора са френдли, весели са, готини са, обаче поглеждайки по лицата им, се вижда какво е тяхното ниво. Не искам да кажа нещо лошо. Така че от тогава и сега за по-ниското качество се връщам нещо да допълня на хората. Така беше формулиран въпроса. Ами аз бих казала консуматорството и презадоволеността. Пренаситеността от многото, което има. Това може би развали самите хора. Рецепта имаме ли? Какво трябва да се случи? Не, ми хрумна, знаеш какво? Да. Ти кажа. Преди няколко дена влезахме с жена ми банка ДСК там и там една женичка много приятна и каза, вас ви запомних от миналата година, аз не съм запомняла хора по-малко от пръстите на ръката, само вас ви помня. И аз казвам, добре, що ме запомни нас? И ми каза, вие сте спокойни. Помня, спокойни. Ами така, като ви видя по физиономия, вие сте спокойни. Всички тук са огрижени и оплашени. И нервни. Нервни сигурно, да. И аз казвам, бати, толкова ли съм спокоен? Може би начинът на живот там, труда, който сме положили, може би не мога да направя голема разлика между труда там и тук, но там трудът ти дава сила. Като имаш работа, ти дава сила и това те кара да си по-спокоен. Аз може би се отклоних от твоя въпрос, ама
Това ми хрумна и да не го забравим, разбираш, аз забравям. Нека да си го кажа. Може би не на място в това. Слушам те, понеже много неща се казва през годините в залата, спортната зала, бате Коци ни обучаваш. Нямахме типичната подготовка, нали, спортна, а той непрекъснато говореше... Нещо ги изтеглям да страни малко нещата. Винаги беше много беше приятно и тези неща оттекват съзнанието с години. Скоро като се видяхме, му споделих. Знаеш ли, ти ми учиш примерно, влизаш в залата и забравяш всичко. И аз чак след 20 години, буквално преди 3-4 години, аз съм 40 години по залите, това, което бате Кот се го казвал, съм го запомнил. Много неща. И много неща са запомнили. Но сега като те слушах, така цитират го последно време много пъти го тиражират. Дали това е разковничето? Казват, че трудните времена раждат силни мъже. Силните мъже правят лесни времена, а лесните времена правят слаби мъже. И нещо време има някакъв такъв цикъл. Има ли нещо, което... Има, бе, казвам ти. Аз спомням, татко се е върнал от война, аз съм се бил родил. Той тръгнал на война и ме направил. И той се връща от война и аз съм там. И човека после си отиде там, нещо ранява. Останах си рак малък. И тогава си казвам на акъла, той е труден живот, буквално на улицата, буквално на улица с брат ми и моята майка. Това ми е дало нещо. Това ми е дало начин да импровизирам, да се нахрана днеска. Тая слива ще обереме, тая круша ще направиме. Такива работи. И може би това ме е възпитало да съм такъв с тебе, какъв съм бил, да? Тя е с нейния занятие съвсем различно от моя. Тя е в така по... много смисъл, много е... Работа с хора е еднаква. Когато се поканих, освен, че е уникален преподавател, тя е много по нашата тема спорта, много се причастна. Катери планините, буквално катери. Тя не го казва. Ма не съм планинар, просто ходи, така. Играе специално с алпинизъм, да забравя. Има ден и час, който ходи и играе национални хора, ходи на определено место. Там съм и зачул също. Тя е много така превързана към спорта и затова нашата тема... Обичам движението. Да, и спорта, да. И последният пример, който ще дам, точно за това. Значи, децата ми двете, много е дълго, но да ви кажа, израснаха в абсолютна немотия. Казвам ви често, сам преди къща 20 години, как е преди с приятели, да? Къщички сега имам тук до военна рампа, София Север. Да, там живея, сега като си дойда. Значи те изеднаха в немотия. Значи имахме, както и да е, момче и момиче имам, сега сина ми в Щатите замина с една раница, одеве го казах, с една раница и $200 в джоба, откъде ги намерих, не знам. Сега има собствена компания за гранити мрамори. Другата ми дъщеря завърши в Сорбоната, без да пратя една стотинка на сини, прето аз нямах де. То ти знаеш колко пари не имах. Помниш колко бех беден? Всички сме били бедни. Да, ма ти ми помагаше в бедността ми. Както да е. И тя отиде там, през всичките си 5 години, след основното образование, например мастер, 7 години беше в Сорбоната, финанси завърши и 7-те години е работила. По време на ваканцията продаваше в щанд за сувенири, там къде беше, в Париж. 7-те години е била гледала деца вечер. Тя е железна сега. Тя работи всички борси. Азиатската борса в Хонг-Конг, в Уолл-стрийт работи, в канадската борса. Сега е в Люксембург. Това дете ето кавинка е. Той е, дай да не кажа глад тая дума, колко е мраза. Тя точно от тая беднотия тръгна нагоре. Откърнаха и едно време якито плакава 3 часа. От кумата, от хижа кумата, откърнаха якито. 3 часа плака дома. Намерихме пари да купим едно яки. Зимата беше. Някакви такива неща. И как станаха тия хора? Толкова не съм помогнал. Те ми помагат сега. Аз помагам, че им гледам децата, да е. Ще си дядо. Той начин на живот ги направи такива. Сега, не мога да кажа, че богатските деца са пък кофти. Не е така. Такива интелигентни момчета и момичета виждам сега, че ми радват сърцето. Че има малко залитане
че има малко декаданс ли му казал? Какво? Малко... То е, винаги е въпрос до самия човек, до нагласа и... Точно така. И шарен свят, нали го казахме преди малко? Шарен свят. Ето, аз тук идва в съзнанието да дам пример с брат ми. Брат ми има много успешен бизнес, има 4 сина. Те са толкова добре възпитани, те са толкова скромни, те живеят в изобилие. Изобилието е навсякъде. Но, примерно, сега един от синовете лятото, нали, между 8 и 9 клас, нали, той почва работа в фирмата, почва да помага. Когато са били по-малки и като ги извеждам, примерно отиваме в магазина, кажете, бе, Леля, какво да ви купим? Сокче. Нещо друго да ви купим? Не искам. Докато има, искам това, искам другото. Тая е презадоволеност. Моите дъщери, живи и здрави. Презадоволеността. Точно презадоволеността. И те казват, да, ние като бяхме малки, помниш ли, ти не искаше да ни купуваш кукли Барби и тамагочита? И нали, всички деца в училище имат кукла Барби или имат тамагочи. Ами не исках. Защо? Защото куклата Барби е прекалено изписана, прекалено всичко е. Аз исках да развивам творчески момент. И ми измисли си. Вземи това нещо и го направи на кукла. Представи си, че е кукла. Измисли как да му направиш главичка, как да му сложиш крачета и ръчички. Това ще ти даде повече за в бъдещето. Сега и двете имат този творчески импулс, който им помага и в учене, и в работа. От малък, като го закърмиш, от малък. Така че... Много интересно каза в изречението. Аз искам да я развивам. Между другото, в твоя учебник "Политически риск" имаше беше споделила нещо, което се направи в живота. Макар че се дам, аз го замислях от жена това нещо, направи го, видях, че е възможно. Беше написал: благодаря и на моите врагове, че ме мотивираха толкова, че надскочих себе си и счупих тавана над себе си. В днешно време мога да се похваля, че една дама, която го е направила, благодаря на това, което ти беше написала, успях да го направя и аз. Аз също надскочих себе си и счупих тавана. Това е друга тема. Нали? Не е друга тема, същата тема. Същата е. Примерно аз съм от хората и ти го казал, аз не гоня, по народно му казало гайрес. Някой може да ми е направил, може да ме е спънал, може нещо съзнателно да е направил. Да, ще ме заболи в момента, да, ще се ядосам, но после водата оттича и гледаш напред, защото не знаеш в следващия момент дали с този човек заедно не може да подигнете някоя канара, нещо да направите нали, положително. Ето, един от моите... Къде ще водиш? Няма. Минало за минало. Нали така, бата? Качественият човек, понеже говорим, би трябвало според мен да спортува. Ти как мислиш от образованието? Спорта. Аз много обичам спорта. Като казвам обичам самата, аз не съм... В училище на времето от първи клас до 8 основното образование на улицата, т.е. на двора пред училище, само ако не валеше дъжд и не валеше сняг, независимо от температурите, играехме в изерядка винаги. Започваш с 10 минути в изерядка и се влизаш в училище. И се спортуваш. Дали, моя мечта е в всеки вуз да има, примерно, спорт. И сега пак има в УНИСС, има в Софийски университет. Имаме цяла катедра спорт, имаме задължителен спорта в учебните програми. Моя мечта е, както готино изречение каза ти, аз искам да направя. Как да направим така, че във всички вузове да има спорт, като ЗИП, едва ли не, защото той възпитава. Дори хората да видят, да срещнат късно спорта. Сега няма ли? Имаме цяла катедра спорт. Има първи и втори курс. Има първи и втори курс задължително. Нашите студенти минават. Ръководството на катедра спорт е много активно. Ние имаме отбори. Тоест, нашия университет е един от университетите с собствени отбори. Мене ми се иска тая линия да бъде продължена и до там, както е в американските университети, да имаме стипендии за спортисти. Тоест, някой, който те много силно отбор, на колежански спорт. Там. Тоест при нас това се развива и предполагам, че ще продължат. Колегите много работят в тая посока. По-скоро в училищата. Това, което каза за започване на деня с някаква физарядка. И аз го помня този момент. Мрънкали сме тогава. Скучно беше. Обаче искам пък сега да цитирам един
Много положителен пример от моя роден град. Аз съм от Гоце Делчев. Ти си македонка, бе. Абсолютно. Тя е кмета майка ми македонка. много актив. Значи там в училищата сутрин има физарядка. В момента? Да. Браво. Ако знаете, понеже наближава празника 1 ноември, Какъв беше този празник? сега на народните будители, но навлязоха някои така празници, тия всі свети, които са от Хелоуин, от американски. Аз не... Така, това не го долюбвам, не го харесвам. Ще стипендията. Ще стипендията. Добре, значи в Гоце Делчев, в нощта срещу народните будители има шествие. Всяко училище дефилира през централната улица, отиват на определен паметник. Всяко училище е с програма, облечени са тематично, примерно пресъздават, възстановки правят на, като царе, като изтъкнати будители български. И това възпитава. Тоест, създава се традиция. Тоест, в Гоце Делчев, примерно, децата асоциират 1 ноември с празник на народните будители, не толкова с черепи, кости и вещици. Аз имам и малко такива тъжни спомени от едно време. Сега, да не минаваме на тия теми, ама това, където ни караха децата на 1 май и на 9 септември манифестации. Да ходим на тия манифестации. Той е един поет, Стефан Цанев, много ги мразеше и пишеше в такова. Както да е, малко имам кофти спомени. Ние сме си приятели, не че е спор, обаче знаеш, бъде коце. Извинявай, че така ще бъде в противовес това, което казваш, но имаше едно, не знам как го постигах, вие знаете, по-трябва да знаете, защото преподаватели сте го. Имаше едно дразновение, едно усещане за празничност и имаше една вяра. Вяра, тук ще се пошугувам, но имаше вяра в светлото бъдеще, но имаше вярата. Чувстваше се. Тези празници, и аз не съм искал всеки път да махам берака, но по днешно време би го махал пак. Много обичаш, нали? Аз много ги обичах и сега на 24-ти винаги има празнично шествие, манифестация. Гоце да подрежда се, шпалир се прави по централната улица, се нарежа хората. На 24 май много обичаха, другите не ги обичат. Минават училищата, кмета кани изтъкнати Гоце Делчевци, защото такива имаме много. И ние сме дали много нещо на света. Дали сме и ти преподаваш по няколко науки и бати Коце по няколко науки на брутални науки. Моите науки са малко улични. Брутални улични науки, но те си имат своето, защото спорта, като казвам, аз като преподавател пак си приписах едно изречение, би ми се искал пак да стане спорта държавна политика, както беше на времето. Ето ви пари и работете. А сега, днешно време, дайте резултати и тогава ще ви дадем пари. Не, че държавата малко прави. Значи държавата дава много. За олимпийски медал дава в момента такава заплата пожизнена. Дава един от най-големите премии. Но онова, което не прави държавата. Това е така на треньорите и специалисти ги изпуска. Примерно в една Унгария за сравнение, какво прави той? Всеки успял като треньор, той изкарал много шампиони. Те сега треньорите са минали през мен. Да. Аз съм най-старите треньор. И тези хора взимат между 2 и 3 хиляди евро, взимат пожизнена пенсия, за да не отида да живее, на някъде да работи на някъде. Да. И това ми беше част от причините, че трудно се изхранвахме. Ти също много добре го помниш това. Помня го това. Трудно се изхранвахме. Край 215 лева ми даде заплата Мишо Таков. Това беше. И после някакви други пари от кой беше там, взимах още малко. И който дойде в залата, там плащахме. Плащаха си нещо, после нещо. Нищо не оставаше. 350 лева на месец. Това беше нищо. Плащахме тока и такова. Айде да не се оплаквам, защото не съм бил. Не, важно е, че това се сподели. Аз да се похваля. Знаеш ли защо? Защото аз преди малко ти споделих като пътувах. Пенсията ми 115 лева дадаха пенсия. Как няма да избегам от България? Ще избегам. 115, тук са документите, сега бех в НОИ преди малко. Това, което ти споделих преди малко, като идвахме насам, когато учихме с Кобрат втора магистратура при вас политика и бизнес. Политика и бизнес беше. Нашите колеги, които са на възрастта на моите деца, те бяха току-що завършили. Те бяха точно бакалаври, сега бяха магистри. Тези млади душички през цялото време пробваха нещо да измислят, да направят, да копнат информация от някъде да променят държавата. Викам, ето виж,
Не всичко е загубено. И искам да го кажа за това, защото също е в спорта. Затова ти казах за пенсиите. Аз съм в спортната зала всеки ден и в спортната зала има млади специалисти, които не ги знам къде са ги възпитавали, в малките играчета или къде са, но те имат същите качества, ценностни. Те казват, нали, опитват се да направят нещо за спорта. И ако го няма метала, нали, утре ги изпускаме. Отида в друг сектор. Отида някъде ще стои нещо. Това е сега, нали, трябва да преживеят. Големите мечти и големите работи, кой го беше казал, са едно, обаче всекидневието е друго. Не имаш осигурено всекидневие, нали, трябва да ги храним тия деца едно време. То зато и Платон е казал, че, нали, държавата трябва да се управлява от философите. Тези, които са над... тези, които всъщност са надмогнали материалните нужди. Т.е. те са материално осигурените. Т.е. тяхната цел е да мислят. Нали, ти не мога да мислиш дали... Битовизмите изваждат, но пак във връзката спорт, важността на спорта, нали, да се похваля още нещо по линия на нашия университет. Казахме, че за студентите е осигурен спорт, но спортният комплекс, който имаме Бонсист, той всячески стимулира и служители и преподаватели да спортуват. Тоест, ние безплатно можем да ползваме фитнес залата, да ползваме другите зали, т.е. самите ние да тренираме. Т.е. народните танци се случваха в Бонсист, нали, ковид после така разби нещата и сега се опитваме отново да отпочнем. Аз не казвам, че няма база, но точно битовизма, това, което го казвам, битовизма много често спира хората да... Точно ги питам, защо не спортувате? И се започват първо, второ, трето, 15. Нали, докато... И аз харесвам спорта, обичам спорта, ама се отлагах да отида до фитнес залата. По ред причини. Добре, че дъщерите ме посритаха. Спомена държавата и много интересно изпревари даже въпроса, който докато те слушах ми се формираше. От кого трябва да се управлява държавата? Защото знаем, че в западните общества, как ги наричаме по-напредналите, там 70% са богати, които влизат в... Седна класа. А тук са 30%, т.е. са 30 бедните, докато тук е обратното. Много по-малко влизат надмогнали материалното за другите. И тук е малко шеговито, ама така ти имаш поглед, понеже анализираш политиката. Един политик трябва ли да има физически качества? Ако имаш То е комплекс. То не е само едното или другото. Не е само физиката, не е само интелекта, не е само духа. Всичкото това в комбинация. Че шеговит въпрос, обаче човек, който не се е изпотил, как да разбере другите? И другото, този, който не може да спре да яде на маста. Усилия, да. Този, който не може да спре да яде на маста, как той не може да спре да не ги... Това е въпросът за контрол. Как ще помисли за хората? За себеконтрола. Също. Тоест, ти ако умееш да поддържаш тялото си, значи, тук е въпрос за дисциплина, контрол. Вътрешна дисциплина, дисциплина на мозъка, тоест, един политик... Ти го детализираш много, нали, избягваш хумора във въпроса ми. Обаче, айде да сложим, това ми възникне сега, като те слушам пак. Примерно в специална част в полиция. Там ли дебели? Защо? Ти не можеш да се движиш. Нали, защото те са сложени да определят с определени функции. Отиват там да защитава обществото и да предотвратява, да кажем, кризис, нали, превенция. Там всички са, нали, в добра физическа кондиция. На тренирани. Ами тия там в парламента, що се охранват като влезат? Нали? Тук вече влизаме в други дълбоки води, но... Пошегувах, нали, защото... Мани сега, заеби. Ама то си е казано... Какво да ги мисля текста? Още древните... Мамичката! Древните гърци са го казали. Здрав дух в здраво тяло. Точка. Сентенцията е повече от ясна. Това е Ели, ти си доцент по емпиричен анализ на политически риск и си доктор по икономика. Не, аз съм и доктор по политически науки, но имам магистърска степен по финанси. Да, и твоята дисертация, доколкото знам, е била типове и модели на вътрешно-политически кризи. Ама защо отиваме в тая посока? Добре. Вътрешно-политически кризи, например, на българския преход. Точно така. Тоест аз анализирах 96-97. Прочетох и защо отиваме там, то е комплексно от целия ни разговор. Затова, защото в момента, нали, няма да влизаме в политиката, никой не обича темата, но всички се интересуваме от това и гледаме минути какво случва, защото благодарение на тези хора, които мислят за нас, които ни управляват, да го наречеме, ние зависиме.
правя веднага един паралел с миналото. 100 човека Политбюро мислеха за хората и точно много добре мислеха, защото нищо ни липсваше в старото време, да го наречем, нищо стандарта беше по-нисък и ние не го дооценявахме, казвахме, че е лошо. Днешно време, нали, малко не оставиха сами да мислим за себе си и в момента какво правят тези хора, нали, какво не трябва да правят и какво трябва да се направи в крайна сметка да се излезе от тази криза? Няма еднозначен отговор, просто отговорност. Отговорност, приоритизиране от гледна точка на национален интерес, от гледна точка на благоденствието на хората, по-малко корпоративни и лични интереси. Сложна. Не отива. Да, по принцип, нали, темата е спорта, обаче спортист човек рядко има амбиции да влиза в ръководни. Не знам защо, но спортиста, борейки се за себе си, борейки се за държавата, се бори и за кауза винаги. Едни такива хора, дори и по-малко, мисля, че биха се борили и за кауза, ако паднат в тази група. Ти как мислиш? Питам те, защото ти политически науки преподаваш и непрекъснато анализираш тази тематика и съм сигурен, че си информиран по всички. Как би изглеждало, пак казвам, нали, темата не е спорта, макар че но е и хлъзгаво, защото дадено нещо в даден контекст казано едно, пък в друг контекст друго. Да, ако идеята е, че хора занимавали се активно с спорт, са по-действени, така целеустремени към някаква кауза. Да, но една птичка пролет не прави. Влизайки в политиката, ти влизаш в един сложен конгломерат от отношения, от установени вече отношения, от установени зависимости, ако щеш. Така че понякога дори най-добрите намерения биха могли да се провалят влизайки в този контекст. Няма как да не се интересува, защото всеки го интересува своето бъдеще. Бъдещето на семейството, на приятелите, на всички, ако щеш. И това, което се случва в последно време, затова питам какво би трябвало да се направи, за да не е така. Беше ми интересно, знаеш, когато учихме с Кобрат при вас, между другото, доцент Симеонов беше научен ръководител. Да, аз се разбрах преди малко. Да, научен ръководител беше по магистърската теза. Магистърска теза на двамата. Това, което учихме по дисциплините, едно от нещата беше, нали, бате Коца, това е с спорта. Извинявай, че не се... Това е свързано с спорта. Учихме цяла една лекция, която си беше доста широко обхватна. Енергията. Енергията и като физическа енергия, и като ментална енергия, като всичко. Едно от интересните неща беше, че политически анализатори наблюдават един или друг индивид, който достава и му анализираха и буквално мериха енергията. Можеха да кажат дали ще се справи или няма да се справи, от кога до къде какво се случи. Това какво би казал в тази тема? В смисъл... Не е политически, но това е като спорт. Тоест, ако правилно съм разбрала въпроса, ако наблюдаваме даден политик, да... Посочи към Бати Коц. Бати Коц е посочвам той е железен. Той може да даде още на спорта. Посочи го, инициативно го посочи, затова ми хареса, не посочите. Тоест, анализатора, като гледа, принципа е да огледа колкото се може повече детайли. И в тяхната съвкупност вече да направи изводите. С вас правихме контент анализ, нали, като техника. Контент анализ може да правим на аудиопредаване, на поведение, винаги когато имаме някакъв материален носител на информация и в този смисъл нали, това е показателно. Има обаче един проблем вече с навлизането на технологиите, с развитието на политическия маркетинг. Нещо, което замъглява или би могло да замъгли фокуса. Тоест, политика не е автентичен, такъв какъвто би трябвало да бъде. Обикновено той е много добре подготвен. Той е подготвен от специалистите. Къде да погледне към камерата, как точно да погледне, къде да си държи ръката. Тоест, той излъчва зададено
послание. Ето сега дебата, който се състоя, хищ не мисля, щеше да навлизам в политиката, но дебата Тръмп и Камала Харис. Значи, тя беше опакована като един перфектен продукт. Тя не беше автентична в това, в този дебат. Съответно, тези, които заснемаха дебата и след което вадеха от контекста отделни снимки от дебата, значи тя стои достолепно, гледа по начина, по който излъчва най-добро внушение, а обикновено физиономията на Тръмп беше в този момент изкривена, защото той е автентичния в случая. Той е себе си. По тая причина и анализаторите биваме заблудени. Кое въздейства по-добре? Автентичността, но автентичността има пък минуса от това, че може да не бъде разбрана. Негативни, да. Има и негативни излъчвания, и негативна атмосфера и създава този Тръмп. Това е изведено вече до висш пилотаж. Точно така. Жак Сегела публикува книгата "Холивуд пере най-добре". Тоест той е първият, той е бащата на така наречения политически маркетинг. На него му хрумва идеята, че един човек може да го продаде така, както продава един перилен препарат. Да го опакова. И ние, политолозите, точно това се опитваме да направим, да прозрем от границата, да наблюдаваме тия сигнали, знаци, поведение, всички тези неща. Но тук е и подвеждането. Ти можеш да държиш перфектно по време на предизборната кампания, да направиш всичко как трябва да кажем. Което трябва да кажеш и после вече влизайки истината лъсва, обратната страна. Интересно. Ти си университетски преподавател и хубавото, което правиш, че оставяш свои трудове. Имаш издадени немалко. Не съм много продуктивна. Бати Коце, предстоите първо да издаваме трудове, защото той... нали виж работа ти пращам по него. Уникални неща пращаш и уникални неща си правил него години, си спомням. Това са среднощни размисли. Ама ти пишеш ли? Ами да. Пише, обаче не ги систематизирал и само времето. Защото и аз пиша, но оставям на страна академичните трудове. Аз картончета си имам. Кой автор беше за картончетата? Дето написа Зен или как се поддържа мотоциклета. Какво беше името на този автор? Американец беше. Да. Той на картончета и аз ми хрумна през години на картончета, ама си носа по джобовете и химикалки всеки джоб. Съвременно работа някаква тежка работа, да кажем. Обаче картончето нещо ми е хрумнало и такива работи съм събрал към чай. Това аз си го написах. Аз си го написах. Много си чуда по него. Имал се муза. Ще ги изберем. Не бой се. Да, трябва. Той винаги, между другото, е казал точно на място. Не правя съпоставка между преподавател, защото знам една лекция колко калории разходваш само като говориш, нали? Но той изключително, но той и той говори през този час и половина тренировка и тренира. И това е няколко часа. Пак казвам, не правя съпоставка. Кака на 60 години аз те бърках, че на 50 тогава, когато... Сега съм на 80. Когато тренираше децата. Направи ги вече. Почнах 80. Ние не го... Ма наистина ли? Да. Ама не ти личат просто... Почнах 80. Така, възхищавам се. И още ще да кажа адмирация, ама се сетих, че е чуждичи. Почнах 80 мамичката му. Още ще възпитава, има да издават трудове. То не са трудове. Аз мога да напиша неща, които хем ще забавляват, хем ще ги вярваш. Това е уникално, което правиш. Хем ще ги вярваш и ще забавляваш. Винаги казваш нещо на точното място, точното време, по такъв начин го казваш. Например, айде да кажем Радичков, така много чета така. Имам книги, колкото една обществена библиотека и доста съм изчел от тях. Сега може да забравиш някой Радичков, обаче Радичков не само, че се забавляваш и се смееш, а те и учи. Какви неща. И като кажат някоя негова приказка, от Калимани са приказки, като той там е роден, който го няма това село. Като кажа някаква такава приказка, цял живот те помниш. Обаче тя хубава приказка. Приказката е дълбока с неговите приказки, с неговите замотани мисли. Винаги така го казваше и в залата.
точно на време и много интересен начин. Това казвам, къде имаш тази сила да мотивираш. Имам, откъде да знам къде имам? Тут си идва отвътре. Ами то ни е дадено, нали така казва. е Човек се ражда с някакво количество енергия, което ти... Всички се раждаме по един и същи начин, обаче всички ти имаме различен релеф. Да, бе, всички ти имаме нещо пипнато от Бога. И това, което ни е дадено, трябва да го използваме. Ето сега, например, аз те виждам тебе за първи път и съм си направо влюбен в тебе. Ами... Да, съм енергия. Ти ми вдъхваше бати силите. Ето така ми видя един човек скоро и ме прегръща някакъв, отдалече с брада такъв. Бата, коци тия в метрото, кой път това бата, бе? Той е по-стар от него с 100 години. И ме прегръща. Ти каква енергия ми даде едно време. Кой беше ти, бе? Какви работи? И вчера така толкова мило ми стана. Мой боксер неква, да съм го забравил. Студентка, била на бригада в Щатите, връща се, нали, да се видим за малко, ама разбира се, че ще се видим и нали, в двора излезли много студенти и тя ми завърли, доценци, мило, нали, се прегръщаме и се целуваме. А ти не си спомняш, ли? Не, как да не си я спомням? Спомням си ние. Аз си ги спомням. Не, тя отиде само на бригада. Сега се връща, трябва да се... Нали, ама ние толкова, нали, като общуваме и си ставаме... нали, близки, ти ги приемаш тия хора с радостите, с нали, тъгите, които възникват. Само да не забравя нещо за картончетата. Значи това го използвам и като обучителна техника. Кен Киши беше автора. Моята памет за имена не винаги е услужлива. Не можах да се сетя. Аз съм много зле на това. Но тази техника, сега във вашия курс, когато бяхте с Кобрат в магистърската програма Политика и бизнес, се случи така, че бяхте само... Тоест, освен вие с Кобрат, другите хора бяха завършили същото направление, политически науки. Но в... миналогодишното и курсовете преди вас, хубавото на тая програма, че тя комбинира от една страна политическото, от друга страна бизнеса. Т.е. прави връзка между тях. И в програмата имахме хора, които са завършили базисно бакалавърско образование, да речем финанси, икономика, включително от Техническия университет сме имали хора и такива, които са от политически науки. По дисциплината политически и бизнес анализ ние разглеждаме, нали, свързващото звено е анализа, но гледните точки са различни. Индикаторите, инструментариума, с който боравим е различен и примерно един и същи проблем, двете страни на анализа. Една от техниките е пак с картончета. Тези, които са специалисти в финанси и икономика, разглеждат техните параметри, записват основни индикатори. Политолозите от друга страна записват нашите и разменят картончетата. След което в екип влизат и от другата и правят крайния анализ за вече по съответната задача, която им е зададена. Ние не бяхме работили, нали, по специална подготовка, обаче пък опита до някъде компенсираше. Личеше си. Личеше си това, което вие додавахте като придадена стойност в дискусии, опита. Ще ти кажа в други часове какво се е случило. Примерно преподавател, няма да цитирам кой. Нали, после разбрах, че политолозът това е една от техниките. Не знаех, вече трябваше да завърша да ми кажат, че те провокират до къде знаеш. Много често ни бяха задавани въпроси по отношение на прехода и когато отговориме, като цитираме даден министър или даден кой е бил до тогава и започваше на много интересна дискусия извън рамките на учебника дори. Беше, нали, много интересно тогава в тези часове. Така че мисля, че, нали, ние сме били малко полезни, доста понаучихме, нали, в цялата работа, но пак се връщам. Ето, тук е Бате Коце, от другия край на земното кълбо ще направим мост в университета, трябва да направим едно звено по активен спорт. Както са били в Древна Гърция, са учили философия и са почвали да спортуват после задължително на двора, така трябва да се тук шегувайки се. Нали, от тук това импровизирано приятелско студио много ми се иска ясен ден да го видя в цялото образование. Ще е застъпен. Ние сме имали наши възпитаници, специално с политология, активни спортисти. Имахме едно момиче, спортна стрелба и то с постижение на европейско ниво. Сега се опитвам да се сетя какъв беше спорта на още една дама. Хората, които спортуват, на тях им личи. Те са по-дисциплинирани, Дисциплина на мисленето, на мозъка, аз го казвам.
Един шегут въпрос. Смяташ, че важно. днеска хората повече четат? Защото на времето много малко се виждаш по спирките вестници, а днеска 99% по спирките са наведени нещо и четат. Ами, пак е Негативно е това. Аз Пак е съм дух хора. на внучената много... Шеговито беше тук. На внучената Аз не им много дава много екрани да гледат. Екрани не, но книги да. Аз много четях на моите Аз съм се деца. затрупал и сега и в приказки- Америка имам купища книги. Там събираме няколко българи си да празнуваме книги. Специален ритуал си беше това вечер с четенето на, Селега. на приказки и ми прави Да. впечатление приятно из университета. Сега имаме много такива споделени пространства, така наречените. Кътчета, библиотека много модерна имаме. Тоест имаш някакво време, сядаш някъде, отваряш книжката. Супер. Това, което като каза за трудове, нали, започнахме оттам и пак разширихме темата с вас. Много интересно да говори. Много ще се радвам наистина да издадеш труд. Ще помогнем на всички. Абе, стига с този труд, бе. Не сме Пишеме книжка, ще пишем. Почнали още ти Ама казваш, художествена мисли или за спорта нещо? Нещо ще е документално, нещо ще е художествена документалистика, нещо такова. В момента му е в суров вид, като го слушам. Не, аз имам ги много неща натрупани от годините. И както гледам, ще ги разхвърлям по теми, после ще ги разхвърлям, нека ще го пригласа. Живота здраве, скоро ще дойде до Америка да почнем и ще се върнем тук да почнем пък в УНСС с програма, която е за спорт, защото той е жив пример и е супер енергичен. И може нещо да измине. Не може. Имаме, каква беше сега, магистърски програми, няколко свързани с спорта, медии, журналистика, спортна журналистика, ама това е в друга сфера. Как ми избяга? Той тонката иска да... Спортен менеджмент имаме. Бих желал. Така ти си иска да ги навържеме работите, но то трудно става. Труд означава с труд. Знаеш, защото за труда, нали, като казваш за това, аз знам как ще започнеш, как ще завършиш. Ще започнеш, нали, обичаме момчета, нали, и така ще завършиш. Но какво би казал днешните поколения? Какво би им дал като послание? Аз ще кажа. Да. Не омеквайте. Супер. Не омеквайте. Много се омеква в нещо време да знае, като ги гледам. Как може човек в 9 часа да е седнал в кафенето, бе? Гледам дами красиви в 10:30, скъпи кафенета по Витушка е центъра на българския провал, това Витушка. Те са някакви дамички такива. Тунинговани. Да, те им вика такива джуки, цици, нещо. И 9:30, 10 кафенетата и цял ден там клечи. Чакайте, бе, това ли е живота? Ма къде в чужбина ще видиш, човек? Петък, събота и неделя се ходи в кафене. Другото време се работи. Честна дума. Другото време се работи, бе. Какви кафенета, бе? Много ми е смешно. Честно дума. Харесваш това да не омеквайте? Хареса ми, да. Хареса ми. И да ти хареса. Няма да си разсърда. Така и да. Не. Хареса ми, защото пак умеква се. Много смисъл да се не може 10 часа да си в кафенето. Аз си казвам, целеполагайте. Определете какво. То и целеполагането е процес. Ама за себе си какво? И работете върху себе си, работете за себе си. Все повече се увеличава дела на тези, които чакат на готово. Значи той идва и чака ето така да му падне. Ами не става така, трябва да посочиш. Включително съм имала случай преди изпит. Деня преди изпит. Ми пишат по Viber. Кой беше учебника? Така, айде. Верно не, бе. Преглъщаш и посочваш. Следва втори въпрос. От коя до коя страница трябваше да четем? Верно. Има и такива. Нали, но целта е да са се... Едно време си учихме, аз верно ВИВ съм го завършил, ама то съвсем не беше лесно. Съвсем не беше лесно. Знаеш всичко низус, ама там имаше и много и други дисциплини. Не си ли го преплуваш този стил за това време, няма тройка, И аз в един завод ходех, там ми напълниха басейна, имах познат, напълниха ми басейна, изметахме го от басейнче. Тренирах цяло лето плуване, бе, човек.
Да, бе, си взех изпита. Практиката. Смея се, радвам, защото това, което даваш като предписание, аз го мисля за университета, но нямаше да е сериозно. Докато не направите това, няма учебници, няма завършване на годината. Нали, страхотно? Тук крехваш една друга тема, не ми се иска да навлизам в нея, нали, за това докъде трябва да изискваш, но нали, от студентите и колко трябва да си строг, но пак стигаме до мотивацията. И мотивацията е вътрешна. Отвън могат само да те стимулират, но мотивацията идва отвътре. Ако ти знаеш, аз зато непрекъснато ги ръчкам. Защо сте тук? Задавайте си въпроса. Защо сте тук в този университет, в тази специалност, по тази дисциплина, днес в тази аудитория? С какво ще си тръгнете след час и половина лекция? Какво научих от днес? Какво ще взема за нали, за по-нататък? Мисля, да не ти го задавам този въпрос, ама щом им го казваш на студентите, значи един голям процент. Да, има такива, които се това, за което говориш, влиза в главата. Що и моята глава влезе, твърдата глава влезе. Ние непрекъснато, между другото, и в сферата на образованието искаме и да изградим и да държим тая връзка след това с реализацията. Тоест, хем да сме полезни, да видим какво пък можем да вземем от другата страна. Или било от бизнеса, било от спорта, въобще от всичките сфери, които си взаимодействат. Ето, сега пък тази година, използвам случая да го кажа, стартирахме нова магистърска програма по синдикализъм и синдикални политики. Защо точно такава програма? От моя опит, който имам извън университета в качеството ми на експерт в работа по различни проекти, просто идентифицирах тази ниша в сферата на дейността на синдикатите. Тоест, те правят нещо важно, но им липсват подготвени хора. Хората, които се ангажират с тази дейност, те влизат в ход и започват да го правят без да знаят. Ние в сферата на политическите науки, в нашите бакалавърски програми, това, което даваме на студентите, очертаваме едно поле, казваме, споменаваме къде е мястото на синдикатите, ама до там. А сега тая магистърска програма, идеята е да подготви хора, които вече да могат да обединят и практическите натрупани знания и умения, вече да ги концептуализират и теоретично. Да ги реализират. Да, и тя е съвместна с КНСБ, един от двата национално представителни синдиката. Моята амбиция беше да е и с другия национално представителен синдикат КТ Подкрепа, но да кажем, че за момента така стартира програмата. Имаме първите 22 човека в нея. Част от тях са вече ангажирани на различни равнища с синдикална дейност. Другите са студенти, които идват от студентската скамейка, но на които КНСБ предоставя възможност след завършване да се пробват в сферата на синдикализма. И ето тези хора, на тях не им се налага да ги мотивирам. Те знаят защо са там. Те искат. И те питат, по тая дисциплина какво? Ама може ли и това? Тук има едни избираеми дисциплини. Жалко, ние няма да можем всичките. Ама може ли по някакъв начин и тях да ги включим? Сетих се пак за мотивацията. Сетих се какво ще ги мотивираме, както казвате вие, старото поколение треньори, настройка. Но не омеквайте. Това е един уникален начин и по такъв начин ще завършим, обаче преди завършим, докато те слушах, спомням, като кажеш, не омеквайте, колко да ти си в спортна зала и тренираш гладиаторски спорт и в един момент вече и само като кажеш не омеквай! Не омеквай! Помниш ли? Нищо в главата става и почваш как не страхнах? Защо ми ги спомни тия работи? Знаеш защо какво се върнаха, бате Коце? На тези години, примерно казарма, всички тези неща, като беше, като кажеш не омеквайте, как да те разбере? Примерно днешния човек, който не е минал през много неща. Спортната школа, която минахме... Не мога да ме разбере съвременното момче, 10:30 кафе. На време, като се кажеше, заставаш в казармата и единствено, който стои пред тебе, гледаш ги, там са строили, нали, пред тази спортната школа, ние влизахме лесно в казармата, защото ние сме изкарали тая казарма и даже не беше смешно в казармата. Обаче, като кажеш, заклевам се,
Нали, Това са други неща. Защо? Тогава изтъкваш, като кажеш, нали, Заклех се. Да. заклех се в финално, но за какво се заклеваш? Нали? В законите на страната и войните устави, като се кажеш само на времето. Тази школовка няма. Как ще разбере това момче днешно време? Нали, на времето по не една... умеквай. Нали? Супер. По една от дисциплините за вземане на решение давах един казус, разработен от двама български психолози, в който нали, те трябва да се въплатят в ролята на съветници на, да речем, държавен глава, трябва да вземат много трудно решение. Тоест има 10 профила. Казусът е, че пандемия, тук да не става препратка с COVID-пандемията, казусът е разработен много преди това, нали, някаква супер заразна на болест и има само един бункер, който може да побере още 6 човека. Те имат 10 профила и те трябва да вземат решение, кои 4 да обрекат на сигурна гибел. Нали, оставяйки ги извън. И четейки профила. И в един от профилите пише 22 годишен младеж, току-що уволнен от казарма. Така. Първа година, втора година, в един момент той взеха много често да го елиминират. И аз, нали, при коментарите какъв е, защо го махате, защото те първо трябва да се сетят, че трябва да целеположат каква им е целта след 6 месеца, като излязат от този бункер и така нататък. И те казват, той е агресивен, вика, щом са го уволнили. И аз си дадох сметка, че днешните младежи, поне в онази група, те не знаят смисъла, т.е. какво значи уволнен от казарма. Викам, ама чакайте, това не е лошо. Това означава... Това означава, че ти... Отбил службата. Че ти си отбил воинския си дълг и вече си свободен, вече си в свободния живот. Да променя се смисъла и на много понятия, с които сме, нали, били свикнали преди. Променят се нещата много. Аз ти казвам, нали, само 4 пъти съм си идвал от 20 години и виждам промените. Този човек, който го няма тук, който е за малко по платовото, е едно, а друго там да живееш и да дойдеш. Аз чак дойдех на коя година? На 14-та година дойдох да видя в България за какво ставаше въпрос, на защо дойдех. А Краси Нински ме вика там за 2 лекции, дето ти казах. На европейското първенство в Самоков беше. И видях какви огромни разлики има. Не само тук, че има мол, как му викат тук мол, а хората са се променили, бе, човек. Хората са се променили. И виждам прекрасни хора. Прекрасни. Толкова напред са. Не очаквах просто. Одеве спрях един да питам къде е това Ной, тук ходих до пенсионното. И той спря момчето и веднага сега ще ти кажа, но не можа да намери. Казвам, извинявай, че ти забравя. Няма проблеми, сега ще ти кажа къде е пътя и момчето. Такива интелигентни, хубави деца. По повод на питането. Аз, примерно, когато, да речем, съм на чуждо място или трябва... Аз предпочитам да питам. Не, че не мога да отворя телефона, но напоследък все повече нямате ли GPS? Смисъл, нямате ли телефон? Аз го имам, ама трябва да бръкна в чантата да го извадя. Пък аз искам, аз спирам някой, осъществявам контакт. И аз още не питам Google. И аз причам да питам някой. Много са ми ценни. Не ме мрази. Същото изпрех това момче и момчето си загуби 5 минути да ми го намери. Колко хубави деца има. Има. Такива приятни. Особено по Витоша, бех вчера на Витоша 5-6 часа. Те заговарят сами. Ама такива прекрасни деца видях. Аз ще време видях и другата страна. Съвсем далече от истината. Но на тези, които са... крайности формират. Те ще патат. Ще им го казваш, той мисля, че не умеквайте. Не умеквайте. Стига, много ти хареса това. Това е мото точно. Аз ще измислим още, не бойся. Ще стане. Аз съм го забравил това, че го казваш в залата. И един важен момент да споменем. Значи, работата с хора и отговорност. Пак да се върнем откъдето тръгнахме за заряда. Значи, аз съм със съзнанието, че аз съм отговорна. Аз нося отговорност пред студентите, въобще към хората, с които работиш. И пред баща му носиш отговорност. Да, защото ти с авторитета, който имаш или пък нямаш, може да обърнеш посока.
И когато тая посока е плюс, добре, но ако е към минуса, тогава е опасно. По тая причина, нали, напоследък идват най-различни... Примерно хора при мен и казват, ама аз съм специалист по какво си мога ли аз тук една лекция пред нали, студентите. Да, принципно можеш. Обаче аз първо трябва да те опозная тебе. Как да те пусна пред аудитория и да ти дам нали, един готов. Зависи с каква тема. Защо веднага поставя условия? Като каза тема... Не. Ще ме пуснеш мене? Да, и тебе искам и даже ето тук публично да заявим. Задава въпроса, ви дам веднага условия. Спорт, на тема спорт. На тема спорт веднага и като мотиватор. Аз искам да дам трибуна и на Кобрат, като вече ние го възприемаме като наш възпитаник. И пак може да свърже спорт, образование, мотивация, целеполагане в такъв един контекст. Ще работим по тази група, ще дойде. Мене ми е много трудно това навързване. Много ми е трудно. И сега се радвам, че с нея сме заедно тук да дробиме нещата. Много ми е трудно. Аз и съм много далече от твоите науки. Далече съм от политология. Наистина ти казвам. Много малко съм прочал. Така. И сега като чух нови работи, и аз понаучих нещо от тебе. Знаеш? Ама винаги, значи като вляза в аудитория за първи път, научих две основни максими имам. Първо, обучението е двустранен процес. Да. Аз ви давам знания или опитвам се да ви дам знания, но аз уча от вас. Уча от реакциите ви, уча от аз съм това, което... казал това, бе, човек. Казал съм го и така... това. Аз учих от друг боксер. Виж колко е... И аз веднага знам кой го е тренирал. Аз уча от него, Честна дума, аз съм видел от някакви момчета какво го научил неговият треньор, който аз много малко го познавам. И се уча от него. Бокса не е 12 удари и 40 защити. Бокса е много сложна работа. Качва се всеки път на смърт. Много ми е страшен този спорт на мен. Но е много страшен. Знаеш какво да го мотивираш това дете да се биема до гроб, ама с 200 пулс. С пулс човек губи съзнание. И там и да не умекне. Ти знаеш какво е? Винаги ми е било странно за тези... носа, лесно ли ти беше? Ама да свалих. Не, исках да останеш, да не усъкатееш и да свалих тогава от ринга, ако си спомняш. Винаги съм била любопитна какво мотивира хората да тренират такъв тип спорт. Тоест, това са, как ги нарече ти одеве, какъв тип? Гладиатори. Брутални спортове, да са художествена гимнастика, плуване, нали? Това е много тежко. То е тежко като тренировачен процес, но тук има физическа болка. Има единоборство. Те са различни спортове. Единоборство, бокса, борбата и другите са единоборства. Аз искам да те победа, да те смачкам. Това, което ти си научил, да не върши работа срещу мене. Това, което си изтренирал, искам да те съкруша. Ако мога да ти изфърля от ринга, разбира се по правилата да бъде. Докато онзи другия се бори с водата, трети се бори с други височини. Ние се бориме срещу човека. Това е най-трудното. За първи път на боксов матч отидох, когато Кобрат покани там за февруари месец ли беше? Март месец. Да, за първи път гледах бокс на живо. И намерих интересни неща. Намерих интересни неща. Тоест, как излизат нали, боксьорите на ринга. Опитвах се буквално да им отгадна усещанията, притесненията, кой ми изглежда с колежката, която бяхме си говорихме. Как възприемаме, кой го възприемаме като по-самоуверен, кой като някакъв вътрешен, вътрешен страх. Това е. И ми беше любопитно, беше ми нали, интересно. Но иначе много е трудно за единоборствата. Знаеш какви работи? Това, което ти говориш, аз си представих през цялото време какво се случва, говорим за спорт и за науки. Един студент, да кажем, който полага усилия на нещо не му стига. Пращаш го в залата по бокс, не в залата в УНСС. Треньорът, на времето бате, когато пишеха Костадин Петков железото, винаги второто изречение пише специалистът в... Аз не помня. Аз го помня, не съм чел на времето по вестниците. Специалистът, още като те посрещне
и погледни само каза, ти имаш богата двигателна култура. Оттам да мотивираш. И оттам почва. Знаеш ли един политолог, студент по политология, малко да потренира, колко ще дигне резултатите? Като всичко. По бокс, по болка. По бокс. Знаеш ли, има хора, които трябва да влезат и в тази зала, да разберат, че боят боли. Нали, примерно. Зато и примерно малко не мога да... Така че спорта с науката, като казваш много неща научавам, е далечно. Не. Много трудни връзки търсиш, и ги намираш, да. Това търсят. Как се успявали да мотивирате хората, защото няма конкретен отговор. Нали? И при теб... пък бокс? Нали? Защо бокс? Защо не? Айде, тя е борбата малко страна. Бокс е... Може да направим на всеки боксът и скоковите в вода развиват еднакви качества. Примерно решителност. Нали, казваш, бокса боли. Ами да ти кажа честно, по-добре се бият в зала, колкото се бият на улица, защото тези... Ето ще намеря много връзки трудни, както казваш, защото примерно много от тях искат да пораснат, да влезат в някаква роля и го правят на улицата, което е лошо и опасно. А тези, които са в залата, съм сигурен, че 90% не го правят. Знаеш, колко са какви приятели, с които съм играл, мои противници, с които съм играл, имаме и живи още. Пак кайме съм на 80 вече. Казвам, че да, знаеш какви близки приятели сме. И съм искал да го убия. Това ми е много чудно. Една нощ поках някаква гума и не мога да продължа. Виелица беше около Плевен и сетих се за един пич. Мой противник беше, не е жив сега. И го събудих през нощта и той ми донесе гума за жигула. Жигули карахме. Донесе ми гума през нощта на 15 км. Кара човека. Това само в България му се случи. По пижама и се наметнал. По пижама и се наметнал с кожуха ми носи гума. Неговата резервна гума. Интересен въпрос. Това са тези силни връзки приятелство. Това го е казал и това го видях, не съм с Кобрат, това нас свързва. Големи приятели сме. Той каза, това, което в залата се изгради като приятелство, остава за цял живот. Винаги. Не остава. Това е негово. Боксерите, това е нещо много особено чувство. И се вижда. Как си... друга илюзия ми. Понеже казваш... Спортисти и това приятелство, това сцепление, което беше използвано в един момент. Но затварям до това препратката. Понеже така се доста жестикулираш по отношение на бокса, как се обясняваш днешно време, че все повече жени тренират този спорт? Точно това исках да кажа. За първи път това лято така си позволих или бях увлечена в емоциите по дискусиите около Олимпиадата. Сега, за мен бокс определено не е женски спорт, ако трябва да вървим по тая категоризация. Да, обаче не ангажирам. Отбора на сега по бокс, аз го направих, че те шампионка световна. И казваш, и ти искаш да бъдеш различна. А Ива красива момичета. Викам, те момичета ще чупят носовечката на мене. Аз плаках, когато българката на Олимпиадата. Плаках. Ти отиваш на такава тема неприятна. Отивам, но ще му оплесеш мен там. Бокс и си викам, добре, защо не се реагира? Знам защо се прави, защото мога да го оценя от политическа гледна точка. Това е политическо вмешателство. Това е много грубо политическо вмешателство, но чисто по-човешки. Ме беше жал и за италянката, и за българката, на която извиха ръцете, включително и цензура и наложиха. Но такива неща не трябва да стават, не трябва да се одобряват. Преминават се граници, които... Женската психика отива към този спорт. Много мотиватори могат да... Не мога да се отговори. Веднага се сещам за за да си по-силен, за да се чувстваш по-защитена, може би. Ето, виждаш колко е полезен спорта. Само отговорен. Да. Аз забравих да ти кажа, имаше... При мен дойде аз вечер имах една група, винаги 3 пъти в седмицата, късна вечерна група, любители на бокса, да ги учиме там нещо. ЦСКА, аз 5 тренировки правих на ден, всеки божи ден. И балерина, нещо, колко е нежна и елегантна. Обаче тя е някакви горчилки имало с някакъв мъж там изобщо. И тя ми разказва. Ще го набия. Всяка съвърна ще му кажа. И дойде и се научи. И аз вече ще заминавам. Изтече ли времето? Аз заминавам, трябва да замина. Да знаеш. Тя каза, а сега на кой ще ни оставите? Да, това е много... Така се привърза към мене. Моето хубаво момиче, баща и майка и познавам. Те дойдеха веднъж да видят аджеба, как така балерина, каква си група там, балет.
И те додека да видят хората, те се смутиха. И като гледат там в нашата зала от ЦСКА как мирише на пот и какви хора влизат, и нашата момиче тук, обаче тя остана цяла година. След мен, не знам, аз заминах вече. Уникална зала е днешен. Пускаше ни музика. Това нещо, което винаги съм мечтал, пускаше след тренировка, така те мотивира. Значи, скапан с тренировка, приятно. Нали, така треперят и краката, се казва. Вече. Чай им правих с мед. И като те някои бедни много. Аз така носих, правихме по 200 компота, които не ги ядехме. И носим компотите от къщите. Какво ги правим там? Какво ги правим? Носих компоти. Имаше войници, имаш още. И войници съм тренирал такива. Да. Повече бедни деца. От хората, които възпитаваш, не само тренираше, успееш да възпитаваш. Нали, като кажеш тренер, нали, тук влагаш... Нещо друго има. Нещо друго незнайно. Благоговение, почит. Нали. Те и сега ми казват, бата в Фейсбук, бата коце, има ли компот, бе? Така ми има в Америка, има и компоти. Изучаваш им буквално цялото житие, битие. Всичко. Аз трябва да знам нещо. Аз по същия начин искам да знам за нашите студенти. Искам да им знам кой откъде е. На общежитие ли е, на квартира ли е, от София ли е, защото това оказва влияние. Ето, случи се една девойка, която сега трябваше да е 4-ти курс и тя имала проблеми с общежитието. Нали, и затруднения финансови не може да стане, решила, нали, да напуска, да се мести в друг град. Добре, че се срещнахме случайно в библиотеката, разговорихме си. Викам, дайте, ще намерим решение. Нали, последна година. Слава Богу, ще остане момичето. Но ето, можеше и да се годините бяха много трудни и те успяваха треньорите, включително и нашия приятел, бяха размирни години, трудни години, които и една от големите заслуги, края на 90-те, тренира боксен, съм започнал от 80-те години в спортно, че си друг спорт. Тук се познават края на 90-те години. Най-размирните. Най-размирните години те успяваха да се хранят децата, да не ги спуснат на улицата. Знаеш какво нещо? Той е отец Антон от Благоевград, той Шавулев, да. Шавулев, той ми даваше от сиропитарещето деца. 2-3 станаха си боксери, си станаха, от сиропитарещето, но те гледах от начало, па в общежитието има и дела, па и чершафи има, па и топло. Ние там имахме винаги, нали, казармата имаше топлина. Нямаше и парно, хората нямаха парно, ние имахме парно в залата. Събрах цяло София заради това парно. Аз не знам, има ли ги още спортните училища, които има ги спортните. Има ги, нека да върват много добре. Ерипче водил, Сашко Малки в Плевен. И той взима от спортно училище деца. Сашко Малки е... Да. По-много той беше. Той беше шампион на света, професионален бал. Аз с тек съм в комбина по Фейсбук. Това Фейсбук социалната мрежа, добре, че има да се видим. Има да се видим кой е жив, кой е умрял. За такъв тип е достатъчно, защото няма как да се видим кой къде е. Ще събираме по този начин. В един момент. Няма начин, иначе ако няма Фейсбук, как да знам, че са живи? Имам човек, шеф на директор на борд на директорите в Виена работи. Имам и съвсем други хора по офисите. Имаме бандити. Харизанов, знаеш какво работи сега Харизанов? Той има малка яхта и работи в Марсилия, развеждат туристи с яхтичката. Има едни шапки, като ми праща и казва, егото ми е силно, бата коце, още. Той с мен е бил трети на света. Преди да се качиш ти с него на ринга. Страхотно. Не умеквайте, ще стане като моти в училището, ще започнем да направим мост между спорта и науката. Той е един страхотен... На ти е скучно тия приказки, където ги говорим за грубяни. Не, аз искам да уточня. Аз много уважавам и много обичам спорта. Самата аз обаче през годините, да кажем, че определям себе си като стихиен спортист. Аз лятото, когато съм на почивка, тогава задължително всяка сутрин съм на плажа, но никога не съм била ангажирана с конкретен спорт, което може би ми така са се стекли нещата. Но много обичам. Примерно, моя племенник, най-големия син на брат ми, той от малък започна да тренира киокушин.
стана за България европейски шампион. После се премести в Швеция. Там сега има школа. Върна се от Швеция с съпругата си, има школа в Гоце Делчев. Връщайки се в Гоце Делчев, се върна да работи за треньора си, който го е изградил и така с който е проходил в спорта. Той сега има мисия за себе си е поставил в Гоце Делчев, в това граче, да създаде школа. Иска спорта бразилско жилжицо. Знам. Така, той работи с този спорт, а съпругата му... може да бъркам нещо в произношението на самия спорт. А съпругата му, която е дипломиран треньор от НСИ, тя пък работи с дечица. В града децата я обожават. Нали? Тяхната дъщеричка, тя се отглежда в спортната зала. Това е детенце, което е на 3 години. И тя ще стане така. Сигурно е. Той е... Не можеш да му чуеш гласа, той е толкова средоточено, подредено, толкова интелигентно, проговори рано. Спорта възпитава. Аз се възхищавам на спортистите именно заради всичко това, което са вложили, най-вече дисциплината. Това е. Пътеката. Където ти казва, пътеката към залата. Да ги научиш тая пътека. Това е важното. Пътеката, като влезе в залата, ние спокойно ще го шашавиме. Обаче пътеката да дойде. Там е играта. Там е да накараш детето да чете, преди да легне. Примерно. Да. Това е истината. Аз много съм си мислил за този отец Шавулев. Той направи първо бокс в Сандански. Стои така във федерацията и кърши едни ръце. Така стои, свали си келемлявката. Той ходи чат път са много къса на келемлявка. Не знам, заприлича на някой отец от Възраждането. И така стои и ние му казваме, виж, тук трябва да ти документи да подадеш преди много години. Аз работех и в федерацията малко там. Имах там работно място, стол някакъв. И той така чупи ръце и казва, у Сандански бокс ке има. И му направи бокса в Сандански, извади боксери, после отиде в Благоевград, там църквата го прати. И в Благоевград в една бокса, сиропитарещето взе цялото. Какви хора, бе? Спорта, какви хора прави? Той е поп. Единственият поп в света, който е боксер бил и треньор по бокс. Не си чувал за този човек. Все още е. Андон Шавулев, те може да го види винаги в... Не знам, може би съм чувала някъде името, защото ми е познато. В Америка го гледах. Той си вече на години и той са хора факти. Държи се много. Последно го видяхме преди 3 години. Трябва да го кани, но имаше в Благоевград републиканско, бяха поканени, ходих с тях и го видяхме. Той пак си активен, пак се раздава. Да, бе, в залата си и сина му е треньор. И знам аз. Всичко за него. Ние си кореспондираме с него. Каква ракия съм ти приготвил. На 10 години е попска ракия ке пиеш. Ке пием сега. Какво да правим сега, като си е приготвил? Българското висше образование спорт ке има. Да го перефразираме. Добре. Страхотен начин да завършиме. Аз много се радвам, че го видях днес тук и двамата на едно место. Аз съм благодарна, защото се запознах с един прекрасен човек. Сигурно съм прекрасен, аз за мен си нямам такова мнение. И двамата сте прекрасни. Аз ги наричам хора факли. Значи хора, които носят огънче и не само го носят, но и умеят да го раздават. И колко повече го раздават, то пък съм отново от тях. Спорта, да кажем, това е дисциплината. Аз ви казвам и никой не ми верва тук. Всеки ден спортувам там. Тежка работа работех. Камиони големи карах. Разрушавах къщи с чук и с такова. Обаче всеки ден тренирам. Ако не имам време да отида до джима, до фитнеса, той е близко там и ми е безплатен. Мен съм минал 65 години и всичко ми е безплатно там. И всеки ден тренирам. Вкъщи си имам всичко. Всеки ден. И всичко съм го записал. И сина ми казва, ти писал ли си, къв си, тренири тук? Каем, чай да им тук да потренираме. Ето и аз днеска в 3 часа съм тренирал. Страхотно е, между другото. И пиша всичко. Знаеш, като и аз ще издам, макар че тук не снимате камери, аз също се опитвам всеки Божи ден тренирам. Не тренирам само когато не мога. Всеки Божи ден тренирам. Горе-долу към 7 часа вече съм скапан от задачите.
и биеш два шамара, както казваме, отивам в залата и ти пращам снимки в 8-9. Всяка вечер в залата да те ходя. похваля? Нещо. И се спортувам, нали, в това не спирам да спортувам. Имам календар, като нали, бабите, и си пиша всяка тренировка, че съм тренирал. И аз си пиша какво съм тренирал все още. Всеки ден и си го виждам, като видя календар, като празните места и са дразни, нали, че ги има такива. Както и слагам се такова пак... Ако чавка. Чавка слагам, ако пипна към това огнената вода. Да. Аз пипам 2 пъти в месеца огнена вода. Пипам повече. И като пипнах, слагам също такива. Бях много впечатлена, когато той ми показа снимка от преди да започне да тренира. И наистина бях изумена от разликата. И казах, това с тренировка. Просто свалих шапка на... За спорта няма възраст, мога да много примери. Не, от резултата, който е постигнат за... Да, резултатът е важен. Но, нали, аз 40 години съм по залите. Преди 3 години за първ път изпитах нещо, което не бях изпитвал, нали, като усещане след спорта. Да, вече малко в друга крайност минахме, като... Нали, наркотик стана, ако мога да използвам тази дума за спорта. Абсолютно нали? Наркотик. Но е най-хубавен наркотик. Това е... Без спорт човек почне не може без спорт. Честа дума, Почвай, днеска да почваш. 3 часа. Не, аз почнах на 12 септември почнах. И даже вече казах на тя една прекрасна дама, треньорката в... Ще видиш резултатите след 3-4-6 месеца. Исках всяка седмица, всеки ден, тя вика, всеки ден ще дойде много. Не. И мен ми беше трудно, викам, ама как, толкова ми е натоварен деня, толкова задачи, как ще отделя? И дъщеря ми вика, как? Вика, не можеш да отделиш 1 час за себе си? Его като... Здравословен егоизъм. Да наречем. Усещам... Егоизъм. Здравословен егоизъм. Първият ефект е върху това да не изпадам в паника от многото задачи. И си викам, чай сега фокус. Първо тая, като свършиш другите. Надявам се да... Аз мислех, че няма да спортувам. Троен байпас имам. Ето, вижте. Това ми... Баща ми го... Троен байпас имам. Не съм спрел да тренирам. Всеки ден. Баща ми така. Само, че той не е спорт, но той с работа. След байпаса. Всеки ден спортувам. Това е. И то силови тренировки. Всичко. И бойни тренировки правя. Като слушам и направо ми идва за пея. Не, че съм много добър по това, обаче пък ако ви хареса, 35 секунди може да се включи към мене. Кой ще пееш? Горда стара планина, до ней Дунава синей, слънце Тракия огрява над Пирина. Не стръкнах пак, бе. Родино, мила Родино, ти си земен рай, твоята хубост, твоята сила, ах, те нямат край. Браво, бе! Ти си може би да пееш. Ти си знаеш, че така ми дойде на времето в казармата. Значи, като беше COVID, да отказвах. Така. Това е много агресия. Да, знам. Държах на другото, държах на човешкото. Ние така боксерите малко. Ама, щото сте боксери, това го... Не е заради COVID. Да. Просто такава асоциация. Жена като поделя и ръката ми поделя, винаги фащах и да целувах. Нали, да може да разчупя. Нали, и химна трябва по-често да го пеем, между другото.